кондензаторни в София. И тук е важно да спомена, че имаме над 1000 електробуса от абсолютно всички разновидности, продадени в Израел и Тел Авив, които оперират от, мисля, че 2017, като по-надолу също ще спомена така с повече подробности. Отделно от това имаме доста пилотни проекти, които целят да рекламират ултракондензаторната технология, защото тя не е толкова позната. Защо говоря повече за ултракондензаторна технология, а не чак толкова за батерии? Просто има едно разбиране, което е, че батерийната технология е конвенционалната електрическа такава. И за това искам да ви запозная и целта на тази презентация е да научите нещо ново, да вземете нещо полезно за себе си, разбира се, от нея. Така, първият проект е на Столичен електротранспорт. 49 електробуса общо с ултракондензатор, 12 метрови, като те са закупени от Столичен електротранспорт в рамките на 3 търга, като в първия е през 2020, продават се 15, след това през 2021 още 35 и 2023 още 4 автобуса попълват пълния флит от 49 такива. Техническите параметри, 12 метра, както споменах, 40 кВт ултракондензатор, бързо зарядни станции с мощност от 500 кВт и пробег минимум 35 км. Електротранспорт изцяло се спират на това решение вместо батерийните, защото разполагат и с нужната инфраструктура, която се изисква, за да се инсталират зарядните станции. Следващия проект е Столичен автотранспорт с 22 батерийни електробуса, дължина от 8,5 метра. Както може да видите, тук зарядната станция е доста по-маломощна, с 40 кВт за бавно зареждане, с цел да се съхранява и живота на батерията по този начин, като те ще се зареждат, разбира се, вечерта и ще оперират през целия ден. Дневната експлоатация е 10 часа, маршрутите, които са с 23, 8, 2, 100 и 101. Годишен пробег от 58 000 км. Ето го и проекта за община Габрово, 3 електробуса, отново 12 метра, разбира се, оператор община Габрово, автобусен парк с 3 електробуса, 10 часа дневно и там също е. Тук интересна е средната консумация на електрическа енергия от 1,16 кВт на километър, като това е реалната такава и разбира се за градовете варира. Трябва да го съпоставим с топографията, колко има наклонни самия град и така нататък, така че варира. Зарядни станции 3 по 350 кВт и маршрут 40 000 км годишно. Така, проектите в Тел Авив. Там са интересни, бройките са доста по-голями. Както виждате, доставките започнали в 2016 година, извинявам се за объркването, че каза 2017, с 5 електробуса, ултракондензаторни черият и въвеждане в експлоатация. През 2017 произведени и доставени още 4 с малко по-малък ултракондензатор, от който предлагаме сега и от тези, които са в електротранспорт в София. Една от линиите е с обща дължина 15 км и 14 часови работни смени на ден. И понеже правителството подкрепя допълнителното внедряване на всякакви електробуси, в момента компанията Chariot Motors в Израел има над 1000 електробуса от съответните модели. 12 метрови батерийни ултракондензаторни, 18 метра, 8,8 и 6,8. Както виждате тук долу, интересно е, че консумацията по e-сорт, разбира се, винаги е по-малка, тя е 1,2 кВт на километър, като e-сорт е консумация, която се измерва при съответни изисквания на електробуса в тестова среда. Реалната такава е 1,5-1,6, като това е средната консумация. Там е доста топичко, може да предположите, че климатичната система работи целогодишно, затова се вдига до толкова. В някои от другите проекти ще видите разграфена информация за сезонно потребление и консумация на енергия. Така, имаме и тестова линия в Aalborg, Дания. Тя е стартирана в 2019 година, като там тестовете бяха направени с цел да се обслужва линия от града до летището. Тук имаме пилотен проект в Скопие, реализиран съвместно с оператора на градски транспорт GSP,
12-метров нископодов автобус, оборудван с 20 кВт часа ултракондензатор. Маршрут е 10 км, 2 броя зарядни станции. Експлоатацията, която виждате, е 14 часа на ден. Ако сравним с батерийните, които бяха 22 в автотранспорт, това са 4 часа повече, а те могат да бъдат и 14 часа повече. Както виждате, на ден прави 150 км. Пилотните проекти в Италия, Специя, Торино и Рим. Там се опитваме така да наложим тази технология, да се покажем като компания иновативна с решение, което е по-различно от конвенционалното, разбира се. 32 кВт часа ултракондензатор. Началото на проекта е 2018, една бърза зарядна станция, която обслужва 17 км градска линия. Ето и там може да видим на табличката много добре каква е консумацията през различните сезони. Както се очаква, през пролетта е най-малко, защото най-малко използваме отоплителната и охладителната система. През лятото използваме охладителната, консумацията се вдига, есента е горе от същата като пролетта и зимата е най-голяма консумацията, защото освен, че използваме отоплителната система, има най-много поток от пътници, защото никой не иска да ходи пеша тук, колкото вижда топло в Италия. Пилотният проект в град, от него успяхме да набавим и така друга интересна информация чрез проучвания, но да започнем малко да ви въведа. През 2017 година 2 броя електробуса, пак с малко по-малки ултракондензатори от монетните. Начало на експлоатация 2017 отново 2 големи зарядни станции, бързо зарядни градски автобуси с 3 врати. Има по средата и в двата края на автобуса. Средното време за зареждане тук е едно от най-добрите времена, които сме постигнали, е 3 минути и половина. Линията, която обслужва, е номер 50 в Градец. Мисля, че пропуснах един слайд само. Извинете. Да, за Белград. Пропуснал съм го, извинявам се, връщам се на него, защото не го видях просто и помислих, че е промен презентация. Така, в Белград, GSP Белград, заедно с тях имаме 15 електробуса с ултракондензатор, отново 12 метра, това ни е най-масовият модел. Доставката на 15-те електробуса стана в две процедури, като едната е през 2016 на 5 електробуса, след това 2022 още 15 са доставени. Работният график, както виждате, е 16-18 часа, тук е най-дългият такъв на ден и отново виждаме консумация пролете, лято и зима, като отново зимата е най-голяма. Отделно в табличката виждаме някаква интересна информация, работните смени са 18,5 и най-интересно тук е и външната температура, при която оперира минус 14 до минус 35, което е сравнително близко до това, в което оперират тези, които се намират в България. Извинявам се. Така. Връщаме се отново на град. Тук събрахме някаква информация с проучване и се допитахме до шофьорите как се чувстват, управлявайки такъв електробус, като единицата отлично, двойката е много добре, като повечето от тях отговарят с много добре и средната оценка е 1,75, като най-ниските реално, които са най-близко до двойка, са хендлинг, което означава как те приемат новата технология и как го шофират, като разбира се, за да шофираш такъв електробус, ако искаш да извлечеш максимум ефективност от него, трябва да си малко по-внимателен, да се съобразяваш кога да рекооперираш, кога да използваш спирачката, за да му дигнеш ефективността до такава степен, че консумацията му да се намали. Както виждате, е нормално шумът да е най-малък и са изключително доволни от това как се чувстват те удобно на седалката. Анкета от пътниците, тя показва всички възрастови граници, горе-долу една и съща стойност, 90% задоволеност от това, те как се чувстват, ползвайки електрически градски транспорт, спрямо това, че помагат на околната среда и се чувстват чисти и удовлетворени от това, да са взели правилното решение. Така, тук имаме една информация относно директива 2019-1161, която в случая на България, директивата изисква следното за периода 02.08.2021
до 31.12.25, че има изискване за екологично чисти превозни средства, закупени през обществени поръчки и са следните. Първите два реда 17,7% са за лекотоварни превозни средства и камиони. Те не ни интересуват чак толкова, освен ако не искате и нямате нужда да закупувате подобни в своята община за различни причини. 34% е изискването за всички градски автобуси, от които най-малко 17 да имат нулеви емисии в Австрия. Това означава, че 34% трябва да са с алтернативно гориво, било то природен газ и електричество, разбира се, и 17 задължително трябва да имат нулеви емисии в въздуха, което значи електрически автобуси и други иновативни решения. Втория период е от 01.01.2026 до 31.12.2030 с изискванията отново просто са завишени. Както виждате, най-малко 48 от всички градски автобуси, от които 24% да имат нулеви емисии в въздуха, да са електрически. Главно за сега. Извинявайте, ако може да някакви страници. И можете една само. Мисля, че 25, да. Която е за финансиране, но госпожа министърката доста добре обяснихте за какво става въпрос с финансирането и от какво могат вие да се интересувате. В търговете на МРРБ ние участваме в повечето от тях, в немалко от тях вече трябва да излизат резултати, очакваме ги. Национални програми, европейски програми и финансиране чрез европейски институции, което, както и госпожа министърката каза, това не е предпочитано, защото там вече се говори за заеми. И благодаря ви за вниманието. Надявам се никой да не е заспал след като е обядвал обилно. Благодаря.